Така, всички трансферни спекулации от тази седмица. Както ви казах в предното видео симпатяги, малко закъснях с предната седмица, публикувах го вчера още и сега днеска трябва да правя ново, защото вече, тоест вече са за тази седмица. Но преди да започнем симпатяги, ще я помоля едно лайк, че не ви коства нищо, пък и видеята така не се запазват както в TikTok, като харесате видеото. Просто ми помагайте по такъв начин на мене, за да мога аз да ви излизам постоянно, ако естествено ви харесват моите видеа. Да започвам. Така, това е директно от Daily Mail. Манчестър Юнайтед влизат в състезанието така за подписа на Дани Олмо, който има договор в клаузата си, освобождаваща клауза от 60 милиона, така че през лятото Дани Олмо може да облече панелката на червените дяволи! Така, както знаете, Роналд Араухо е свързан с Байер Мюнхен. Първата оферта всъщност от Байер Мюнхен към Барселона, която беше 90 милиона, беше отказана от барселонци. Нова оферта идва около 100 милиона, така че нека да видим дали този трансфер ще се осъществи. Така, както предполагам, знаете всички фенове на Манчестър Юнайтед, Юнайтед се нуждаят от нов защитник, който Глейсон Бремер, но пък за замяна Ювентус, ако ще предложат Бремер, които искат всъщност 60 милиона, но искат и нападателя на Манчестър Юнайтед Мейсън Гринвуд, който естествено не смятам, че ще се върне на Олд Трафорд. Така, вече го споменахме, но естествено да го и покажем също. Старата госпожа се интересува от Мейсън Гринвуд. Естествено, Манчестър Юнайтед, ако вземат защитника Бремер, ще го включат в офертата за защитника на Ювентус. И така, Манчестър Юнайтед плюс 60 милиони, така иначе даваме постоянно донори, даваме парички, ще дарем Мейсън Гринвуд и още 60 милиона за Бремер. Така, Микел Артета доста така харесва Бенджамин Сеско, интересуващ се от Александър Исак. Виктор Гьокерес естествено е в плановете на испанеца също, но така доста голям интерес има за Бенджамин Сеско също. Благодаря си, пътя и палец нагоре.